واخلاقه ايه؟ صلوبه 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 ده صلوبه Ahora es válido, ¿verdad? Ти видя ли го? Той се промъкне зад ударени. То маркира ли се или не се? Итак, мини на моя ляво. Нека има ли смисъл толкова да бутаме? Не. Ники! На моя 12, точно моя 12 ще се клекна. Да ми ориентира. На линията на ударение в дясно 10-15 метра.
problem. Какво? Там ли? Удари на един. Да, е за него говоря. Ба, човек, изобщо не си виждам топчета на къде летят. Заради слънцето? Да. Още не се маркира.